Здравейте, приятели! В това кратко видео ще разгледаме как могат да бъдат направени дарения към Фондация Rotary през нашия профил в Rotary.org. Първата работа, която трябва да свършим, е да влезем на сайта на Rotary International и оттам да влезем в My Rotary. След като излезе екрана, в който трябва да вкараме потребителско име и парола, моето е запомнено, вашето може би също. Както виждате, непрекъснато някъде в горната част на страницата присъства един бутон Donate, или това е начинът, по който Rotary ни призовава да дарим към Фондация Rotary. Когато натиснете бутона, всъщност отиваме и на екрана, който ни интересува, т.е. препращане към страницата, която ни интересува. И оттам вече имаме всякакви възможности, както индивидуални, така и ако сте президент или секретар, имаме и няколко допълнителни опции, които ще разгледаме. След като се зареди страницата, имаме първа възможност от опции. Най-важното от тях е къде искаме да насочим дарението си. Това, което е избрано по подразбиране, е дарение към годишния фонд. Това някои от вас знаят, други не, но това е възможност, като дарим към фондацията след 3 години, половината от тази сума да се върне, почти половината от тази сума да се върне към дистрикта и да може да бъде използвана или за дистриктни грантове, или дистрикта да подкрепя глобални такива. Но освен тази опция имаме още няколко. Може би най-важната и най-често срещана, това е към фонда за борба срещу полиомиелита или Полио Плюс фонд. Отделно имаме един фонд, който е при борба с бедствия, които настъпват на различни места, както например земетресенията в Турция или пожарите в Гърция през последните години. Имаме още световен фонд, отново друг вариант подкрепа на пътуваща кампания, която да събира средства за борба срещу полиомиелита. И още един по-специфичен фонд, който е за наследство. Там насетне имаме зони на фокус. Може да изберете подкрепа на конкретна зона на фокус, една от 7-те. Можем да подкрепим директно и глобален грант, но за целта той трябва да имате всъщност неговия код и така нататък, други още няколко опции. Сега, връщаме се отново към първата опция, избираме годишния фонд и оттам нататък можем да направим два варианта. Тук не маркирате нищо, ако искате дарението да бъде направено от вас самите, т.е. на ваше име, този, който е влезнал с неговия профил и парола в Rotary.org. Избираме страната, ако не е избрана автоматично, и тук имаме две опции, дали в евро или в долари. Ако целта ви е да направите Paul Harris Fellow, тогава ще изберем долари, ще направим еднократно дарение и съответно неговия размер ще бъде от $1000. Ако искате да се включите в Rotary Direct, това ще бъде част от едно следващо видео, с което само ще допълни настоящото. За Paul Harris Fellow избираме $1000, еднократно дарение и оттам нататък вкарвате личната си информация, имена, телефон, имейл. До голяма степен тя ще бъде прехвърлена от профила ви в Rotary, ако сте попълнили тези данни. И тук трябва да посочите информацията, която разпознава вашата банка. Всъщност е обвързана с картата, от която ще направите плащането. И тук последната стъпка е всъщност да вкараме номера на
кредитната карта, кога изтича и този трицифрен код, който се намира на гърба на картата обикновено, може и някъде другаде, вие я знаете най-добре. Когато вкарате всички тези данни, единственото, което остава е да се натисне бутона Submit и след това всъщност ще успеете да видите и дарението, което ще направите. Когато направите дарението, всъщност ще видите ето този прозорец, в който фондацията благодари за вашето дарение. Ако имате въпроси върху това видео или начините на даряване, може да се обърнете допълнително към Дистриктната комисия за фондация Ротари за повече информация.